Уважаема госпожо Готева, мили дами, скъпи мамита, както ги наричаме по-пещерски, мили жени. За мен е истинско удоволствие да съм днес сред вас на вечерието на най-хубавият празник 8 март, денят на жената, денят на майката. Мили дами, бъдете здрави, бъдете се така лъчезарни, усмихнати. Подкрепяйте вашите половинки, дарявайте любов и получавайте любов. Подкрепяйте половинките, защото ние, мъжете, знаем, че до всеки един успял мъж седи здраво стъпила една добра и хубава жена. Позволете ми да ви поздравя и с още няколко празника, тъй като месец март е действително един от най-пъстрите месеци. Като започнем от 1 март, денят на самодееца, тези хубави дами, които са сред нас, нашите самодейки от вашия клуб, които не радват на редица празници, които прославят не само вашият клуб, а прославят и нашата община по редица мероприятия из цялата среда. Мили дами, радваме ви се, бъдете здрави и продължавайте да прославяте нашата община и вашият клуб. Разбира се, 3 март, 146 години от освобождението на България от турско робство, и мога да го кажа, мисля, че съвсем откровенно, защото това е така. Предстоят още редица празници. Първа пролет, нека минат с веселба, нека минат с усмивка, с добра дума и протегната ръка. Весели и светни празници, наслаждавайте се на този хубав ден, на самия ден 8 март, бъдете здрави и обичани.